Нека разгледаме универсалните стативи, които разширяват работната зона, осигуряват по-голяма свобода при избора на позиция на оптичната глава над работното място и са подходящи за работа с големи обекти. Magos UT-1 се състои от 4 подвижни секции и се закрепва към ръба на работната маса. С помощта на надежна стяга се осигурява регулиране по височина, настройка на хоризонталния обхват и завъртане на конструкцията. Magos UT-2 е оборудван с масивна плоска основа, която осигурява стабилност. Стативът се регулира по височина, позволява хоризонтално преместване и въртене. Ексцентриковият захват надежно фиксира наклона на оптичната ос. Допълнителната ръкохватка осигурява прецизно и плавно настройване на позицията на оптичната глава в хоризонталната равнина. Magos UT-3 е предназначен за задачи, изискващи особено стабилно позициониране. Двойната щанга и противотежестта осигуряват паралелно преместване на оптичната глава над повърхността на масата. Плъзгащите втулки гарантират гладко и меко движение на щангата вътре в кръстовината по принципа на триене без луфт. Стативът също така позволява регулиране по височина, хоризонтално преместване и въртене,